Здравейте, аз съм Таня и ви представям ръчно изплетени одеяла и възглавници Дежолин. В това видео ще ви покажа как ще изработя периферията на калъфката. В предното видео ви обещах, така че започваме. Свързвам двете страни в първата бримка от синджера и изплитам бримка. Завъртам. Докато плета, ще се старая този конец от синджера, който ми е останал, да заплитам в бримките. Изпелява съм една, взимам втора. Тук също е втората. Трета. Тук също е третата. Четвърта. Тук също е четвърта. Следите да не се разминават. Ако ви се разминават, разплетете и отново започнете. Това е хубавото на плетенето на една кука, че ако нещо объркате, без проблем може да се разплете. Лесно се връщаш обратно. Ето така ще се получи. И това ще е удобно, за да направим после периферията на калъфката. Аз ще изплета до ръба и отново ще ви покажа там как ще продължа. Стигнала съм до ръба. Изплела съм 40 бримки. 41-та ми се пада в трите въздушни и от двата. И от първия, и от втория. Малко по-трудно е. Така, една, две въздушни и отново в същата. Ето, отново в същата бримка ще изплета още една. Сега по страницата продължаваме по една бримка, свързвайки двете страни. Ето. В бърката. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и тук, понеже се е паднал един ред, трябва да изплетем 13. Ето така, само една секунда. Стана джобче за нашата възглавничка. Ето те още вътре. Сега, правейки периферията, ще започна от тук, където съм свършила. Ще мина по цялата тази дължина. Спокойно може да затворим калъфката, аз ще ви покажа как ще затворя, тъй като може да се пере заедно, поне моите възглавници с калъфките могат да се перат заедно, без да се налага да вадите възглавница от калъфка. Имаме две възможности имаме много възможности всъщност, но аз ще ви покажа една от възможностите. И тя ще е, калъфчетата може да завърши по този начин, както е одялото, но на мен ми стои така малко по-просто, по-обикновено, така да се каже. Затова предпочитам да направя една кадричка, която стои доста според мен, сладичко за възглавничка. Започвам с 3 въздушни. Завъртам. И в същата тази бримка ще изплета още 2 стълба с една наметка. 1, 2. В следващата бримка ще изплета 3 стълба с една наметка. 1. В същата бримка. 2. В същата бримка. 3. И отново. В една бримка. 1, 2, 3. И отново. В една бримка 1. В същата бримка 2. И в същата бримка 3 стълб с една наметка. Това повтаряме до ъгълчето. Там ще се включа да ви покажа как ще продължим. Получава се ето такава една приятна лека кадричка, бих казала. Стигнахме до ъгъла. В последната бримка на реда изплитаме отново 3 стълба с една наметка. 3. А в двете въздушни, ето тук са тези двете въздушни, станало е като дупчица, като бримка, мушкам отдолу и изплитам 1, 2, 3, една въздушна бримка и още 3 в същото място.
1, 2, 3. В следващата бринка имаме 3 стълба с една наметка. 2, 3. В следващата бринка ще изплетем 2. 2. В следващата ще изплетем 3. 1, 2, 3. В съседната до нея отново 2. 2. Следват пак 3. 1, 2, 3. До нея 2. 2. И така, редувайки 3, 2, 3, 2, 3, 2 във всички тези бринки, стигаме до ъгъла. Там ще се включа да ви покажа как ще продължим. Ето, стигнах до ъгъла. В него плетем 1, 2, 2, 3, 3, една въздушна и отново в същата. 1, 2, 3. Сега ще сложа вътре възглавничката и ще затворя кълъвката. Отново ще плета в тези дупки, които са получили между трите въздушни. И разбира се, ще продължа с по 3 стълбика, по 3 стълба във всяка бринка. 1, 2, 3. И отново. 1, 2, 3. И отново. Това с това. 1, 2, 3. Ето така, тук ще се получи малко по-различно отколкото от тази страна, но пак става красиво. Мисля след малко да ви покажа готова и завършена кълъвката, така че довършваме сами. Изсняла съм си страната и завършвам в последната бринка с 3 стълба с една наметка. Ето тук ми е последната. 1, 2, 3. Една завършваща и сме готови. Ето така изглежда готовата възглавница. Благодаря ви, ще се видим в следващото видео.